Здравейте на всички, аз съм DarkBG Pro и добре дошли в пети епизод на Happy Wheels. Пак не знам кой епизод е, мисля, че пети, не съм сигурен, как ще да е. И да започваме. Извинете, гледах дали има нива за мен, за жалост няма, но какво да се прави. И така... Този път мисля да преминем на Play Count. Да. И да започваме с първото ниво, тук трябва да сме нинджа. И това е яко. Трябва да... Ще се усиля малко музиката. Добре, го минах по някакъв начин. Искам пак. Ау, това заболя. Мисля, че е силен сега е звука. Така мисля, че е много добре. И добре, минахме го отново. Да преминем към следващото, което е с издача Glass Levels. Glass Break. Обичам Glass Break-овете. Умирай. Умирайте без стъкла. Бум. Много съм добър. За сега ми върви много добре. Те се въртят. Добре, щупихме. Добре, и това щупихме. Опа. Добре, минахме ги. Умирайте бе шишета. Добре. Бум. Не можах да ги щупя. Готово, щупих ги. Добре, ще щупим тези. Добре. И... Утка трябва бавничко, без да се чупи. Добре, щупи се, но аз минах. Добре, тук пак шишета, само че се въртят. И то по-бързо. Добре, нивото за сега е яко и лесно. Така. Това сякото е това. Щупи се. Добре, трябва пак да си засилим. И... газ! Фак. На кой му трябват ръце? Как минах само. Добре, тук трябва да го чупим. Добре. И го минахме. И щупихме на двете деца главите, което е много добре. Само хора да спра телевизията, да не се чува в клипа. И така, да преминаваме към следващото. Което е Bolt Roll. Мисля, че се казва, ще всеки път забравям. И... И да, и от първия път го минах. Надявам се, да видим дали мога да оцеля ProWin. Фак. 3 бол, добре. Dead. Има само 2 dead, което е много... И го минахме и оцелихме ProWin. Значи съм про по Bolt Roll. Така че да. Да преминаваме към следващото, което е с... Къде е това? Трябва да играем с Погонира, защото аз цъкнах с колоиздача. Докато... Къш. Замърви се. Умри. Добре. От торсата, докато ми не мога... Не мога да скачвам. Добре. Малък, махай. Добре, и го ръгнах. Ще да му кажа махай са търа, пък аз го ръгнах. По-добре. Обичам. Като еднорог станах. С братва. Добре, къде го ръгнах? Факаю. Той го гаша го мина. What the fuck? Добре. Наръгай го. Демет. Не. Това ако не се казва ях. Не качи. Ние тук се слепихме с него, хора. Айде бе, май френд. Fuck you. Как да го махна сега от това?
Yes! Добре. Ще го... Fuck you! Добре, както де. Ще пробваме пак последен път. Той как мина като нинджа само. Добре. Този път спасих себе си и него. И сега краката му... Единия му крак е рип. Дум! Май ще го мина. Важното е само да... Добре, той има и още. С дупито ми му махнах ръката. Дум! Fuck you. Fuck me! Добре, fuck. Fuck. Изнервям се. Добре, махнах му. Айди, кога ще свършва той нещо? Би трябвало това да му е края. Надявам се. Има и още. Fuck. Летим нагоре. И... Yes! И добре, и го минахме. Така, да преминаваме към следващото, което е с дядката, патката. Хора, това беше предишното. Добре, ще го изиграем още един път, защото ме е супер яко. Преди само аз се задържах. Искам, ако този го ударя, не мога. Както си слепих ръцете, как ще ми се махнат. Яху! Засилва се. Надявам се. Както знаем, ей този най-открая. Не отпред дет ми, а по-отпред. Мисля, че той първи трябва да падне. Яху! Не, той отзад. Да, точно отзад, дето е зад мен, би трябвало да падне. Какви глупости аз не знам. Айде бе, Не, той май е друго, защото... Добре, един... Не е задния ми. Предния сигурно. И той сигурно ще му се отлепи другата ръка. Много се засилихме. Yes! Един е рип. Остава още един. Държи се с цяла сила и... Добре, и само аз останах и паднах. И добре, победих, защото аз останах най-накрая. И да преминаваме към следващото, което е Harpoon Run. Може би трябва да играем с Quest, даже като е Harpoon И съм много добър по Harpoon Run и го минахме от първия път. Така... Как беше спил? Не мога да го кажа. Press space. Click here. Space. Yes. Click here. Това е яко. Как ги ръгам. Как да ги оправя, смисъл? Не, това е супер якото, бе. Не. Добре, малкия. Умираш. Трябва да рестартираме, защото ми свършиха копията или нещо такова. Клик here. Защо две? Ти беше грозна гледка. Добре. Той къде го изпратих? На майната си. На майната му го изпратих. Добре. Не, пак ще ми свършат. Факаю. Добре, ще пробваме. Чакай. True again. Добре, ще пробваме пак, защото нивото е супер якото. Искам пак да пробвам. Click here. Защо две? Трима ли? Трима, yes. Трима с две копия. Добре. Добре, единия умря. Добре. Айде! И добре, минахме го и това. Да преминаваме към следващото, което е Star Wars Boat Roll. Значи Star Wars... Бася, как е направено? Не. Това е супер якото ниво. Две болс. Значи аз не гледам Star Wars и този робот. Yes! И го минахме.
Добре, да преминаваме към следващото, което е 99,999 not possible. Харпуни! Захтима направиха течна пътия, бе. Може би трябва е тук на мината. Ти беше грозна гледка. Те сме направиха на пътия. Добре, 10 харпуна не знам точно. Да, и си откъсна главата. Мисля, че... Опа. Полко стикаме за YouTube и за първи път. Добре. Сега де? Не, той е not possible. Факаю. Защо, бе? Какво му е трудното на това ниво? Той е супер. Арде. Въка. И аз го направих естествено. Той изобщо има ли как да съм мини? Смисъл, как да падна? Фак. Как се станах из главата ми? Вършкото. Фак. Ами той как да ги избегна? Смисъл. Фак. Добре! Останах леко. Внимателно. Останаха 3 харпуни. Oh my god! Фак, бе! Добре. Я. Yes! Фак, бе! Таман, помислих, че го минах. Тихо направих пътя. Таман, помислих, че го минах. Фак. Не се отказвам. Добре, два. Файде, бе, 2 харпуна ли? Не се отказвам. Как се де? Добре, последен път пробвам. Фак. Така, за малко да го мина и заседнах там. В тези тъпите харпуни, басни и честното. Преминаваме към следващото. Супер, любимите ми. Аде, пускай ме. What? Аз помислих, че той деца хващам като Тарзан. Ама не е то. И добре, заседнахме от... не сме. Добре, имам късмет. Бум. Не заседай. Добре. Епик. Факаю. Добре. Не, как ще заседна? Добре. Ако нищо не пипам. Дали всичко ще замени само. Добре, махнаме се ръката. Не. Тук трябва малко да помогна. Ръката ми падна. Така. Добре. Епик. Шу. Не! Добре. Последен път пробваме. Тън. Искам да чуя тън на това ниво. Факт, добре. Ти не се зачиташ като опит. Добре, по коремче, дали ще го минем? Така. Оба. Добре, поне... Арде. Добре, тук. Надявам се епизода да не е толкова дълъг. Да се качва 100 часа. Искам да го мина той. Мисля, че ще изиграя още едно ниво и той... Да, добре. И това ще е за... Не. Фак! Добре. Без да исках. Вместо... Както е. И последното ниво за днес. Да. С Погмастера. Фак. Лала. Тук трябва да паднем точно. Или нищо... What? Дропчето ми замина. Как точно да паднем? Смисъл... Legit. Как точно да паднем? Фак. Може би е показано. Смисъл това. Трябва да вземам монетата, което е невъзможно. Дали ще го минем назад? Добре, мисля, че ако падна
Няма да го мина за жалост. Добре. Добре. Тук. Така. Опа. Фак. What the shit? What the shit? Фак. Фак ама те ма правят на фикция. Добре, това е невъзможно ниво, така че... Yes! И го минахме! Yes! И добре хора, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, харесайте го. Абонирайте се за мене. Споделяйте клипчето с приятели и коментирайте клипчето. Това беше от мен. Ще се видим следващия път. Чао, чао!